Да си инвалид и да пътуваш в София сам е мисия невъзможна. Без асистент, който да ти вдигне и свали количката от градския транспорт, си обречен на домашен арест. Лиза Бочева е един от тези хора, осъдени вечно да се молят някой да им помогне. Лъчът светлина проблясва, когато Лиза научава, че новите трамваи са снабдени с специални рампи за инвалиди. Лъчът светлина угасва, когато тя решава да се възползва от рампите. Защото тя ги има, но никой не ги ползва. А през това време народът роптае, всеки бърза за някъде. Шофьорът е бесен, гони график, а инвалидът си чака. Почакахме с нея. До сега никога не сте го пускали? Не. Защо? Изпробване, работи, но не сме го ползвали. Тогава за какво ви е? Не се е случвало. Проблемът е, че хората, като нея, долу, не могат да се качат без асистент по никакъв начин, тъй като вие не ги ползвате. При поискване сме ги ползвали. Случвало се. Как инвалида ще дойде да си поиска? Сам. Как ще качи да ви поиска? Много се извинявам, имам разписание за къснение. Момиче, имам среща с една момиче, бе. Среща с момиче, гей се работа. Един час те занимаваме. Казах ви, ако искате да правите шоу, продължайте да снимате, ще снимате отзад. Качи, дамата, качи. Аз не я качи, трябваше да сваля. Трябваше да сваля, госпожо. Сядайте. Аз ви казах, това не е важното на обществото, което го правите. Вие правите шоу. Погледнете назад. Ние се интересуваме. Моля ви се, ако се интересувате, обърнете се към холдинга, питайте всеки нещо за техническите характеристики на машините, за водачите, за трафика. Всичко е цялостно, съвкупно и влизаме веднъж. Всеки ден не се качва. Това е буквално показва толерантността на българина в действие. Иначе, ако инвалид се качва в трамвай и ще отнема 5 минути да се качи, ще изчакате ли? Разбира се. Да, естествено. Ще го изчакаме. А един случайен и потресен страничен наблюдател на сцените от делничния живот на инвалидите каза за тях. Хора, които в случая са излишни в нашия свят. Два свята, те са излишния. И това е страшно.